Прибирах се от 3-месечна командировка в чужбина, където работех денонощно, за да затворя най-голямата сделка в кариерата си. Бях уморен, но щастлив. Апартаментът ми в центъра на града беше моето убежище, моята награда за всички лишения. Когато обаче пъхнах ключа в ключалката, той не превъртя. Помислих, че е заяла, но след втори опит разбрах, патронът беше сменен. Преди да успея да извадя телефона си, вратата се отвори и пред мен застана майка ми, облечена в домашния си халат, с чаша чай в ръка. Изглеждаше не просто изненадана, а направо ужасена да ме види. Мамо, какво правиш тук? И защо ключалката е сменена? Попитах аз, влизайки в антрето, където веднага забелязах обувките на брат ми, Калоян. Тя започна да заеква, притискайки чашата към гърдите си. О, миличък, ти си се прибрал порано. Ние просто решихме да наглеждаме мястото. Нали знаеш, че Калоян имаше малко проблеми с неговата квартира и аз реших, че няма да имаш против да остане тук за кратко. Влязох в хола и видях брат си разпуснат на дивана, заобиколен от празни кутии от пица и бутилки бира. Той дори не ме погледна, беше вторачен в телефона си, вероятно залагайки на поредния матч. Усетих как стомахът ми се свива. Но истинският шок дойде, когато видях официален плик върху масата, адресиран до новия собственик. Отворих го и светът ми се срина. Това беше договор за залог на имота ми срещу заем от 150 000 евро, сключен преди 2 седмици. Под договора стоеше моят подпис, но аз никога не бях виждал този документ. Ръцете ми трепереха, докато държах документа. Буквите на моя подпис изглеждаха почти идентични с истинските, но аз знаех, че никога не съм докосвал тази хартия. Погледнах към майка си, очаквайки да видя срам, но в очите й видях само хладна, отбранителна дързост. Тя остави чашата на масата и скръсти ръце, сякаш тя беше жертвата в тази ситуация. Какво е това, мамо? Гласът ми беше едва доловим шепот. Защо моят апартамент е заложен за 150 000 евро? И кой, по дяволите, е подписал това? Калоян най-сетне вдигна очи от телефона си, изви устни в нагла усмивка и подхвърли. Хайде де, братле, не прави сцени. Нали си голямата клечка в чужбина, печелиш в евро? За теб това са джобни пари, а мен щяха да ме намерят в няколя канавка, ако не бяхме платили на хората на Жоро лихваря. Майка ми пристъпи напред, закривайки го с тялото си, сякаш все още го пазеше от лошия свят. Да, аз го направих. Изкръща тя изведнъж. Аз подписах документите вместо теб. Ти и без това имаш прекалено много, Марк. Имаш спестявания, имаш кариера, имаш всичко. А брат ти, той щеше да загине. Онези хора идваха всяка вечер, заплашваха го, разбиха му вратата. Трябваше да действам бързо, а теб те нямаше. Какво искаше? Да гледам как убиват сина ми заради някакви си тухли и мазилка? Това е моят дом, мамо. Работих 10 години, за да го изплатя. Извиках аз, а гневът ми започна да измества шока. Ти си извършила престъпление. Фалшифицирала си подписа ми. Семейството е по-важно от закона. Сопна се тя, възвръщайки самообладанието си. Ти си егоист. Винаги си бил такъв. Гледаш само своите банкови сметки. Сега имотът е заложен, парите са дадени и дългът на Калоян е изчистен. Ще ни благодариш по-късно, че сме запазили мира в семейството. А сега си остави куфара и отивай да спиш в хотела, защото Калоян се настани в твоята спалня, там леглото е по-удобно за гърба му. Тя се обърна и влезе в кухнята, сякаш разговорът беше приключил. Те не просто ме бяха обрали, те бяха окупирали живота ми и ми изхвърляха от него със самочувствието на хора, които смятат, че моят труд им принадлежи по рождение. Докато стоях в антрето, чух смеха им от кухнята. Калоян отвори нова бира, а майка ми му подаваше чиния с мезета, които вероятно бяха купени с последните ми пари в брой, оставени в скрина. Те си шушукаха колко лесно е минало всичко и как аз, доброто момче, пак ще преглътна обидата в името на семейния мир. Те мислеха,
че моята етика е моята слабост. Но грешаха, моята етика беше моето оръжие. Извадих телефона си и набрах номера на личния си адвокат, а след това и 112. Говорих тихо, но отчетливо. Обясних ситуацията, влизане с взлом, подмяна на брави и най-важното документна измама в особено големи размери с фалшифициране на подпис върху нотариален акт за залог. Когато затворих, сърцето ми биеше лудо, но не от страх, а от решителност. Марк, още ли си тук? Провикна се майка ми от кухнята с престорена загриженост. Казах ти, вземи си нещата и отивай в хотел. Калоян иска да гледа филм и му пречиш с това тропане в антрето. Не бъди дребнав, нали сме семейство? Семейство? Влязох бавно в кухнята и ги погледнах право в очите. Семейството не краде покрива над главата на другия. Семейството не фалшифицира документи за 150 000 евро. Вие сте просто двама престъпници, които са нахлули в частна собственост. Калоян остави бирата и се изправи, опитвайки се да изглежда застрашително. Ей, внимавай с тона, братле. Майка го направи за мен. Ако не ти харесва, съди ни. Знаеш, че няма да го направиш, защото ще те е срам от съседите. О, грешиш, Калояне, усмихнах се ледено. Вече го направих. Полицията е на път. Адвокатът ми подготвя документите за анулиране на залога поради измама. Тъй като подписът не е мой, договорът е нищожен. А вие двамата имате точно 10 минути да съберете парцелите си, преди да ви изведат с белезници. Лицето на майка ми пребледня за секунда, но веднага след това тя избухна в писъци. Ти нямаш право. Аз съм ти майка. Дадох ти живот. Как можеш да викаш полиция срещу собствената си кръв заради един апартамент? Ти заложи моя живот, за да спасиш неговия порок, отвърнах аз. Сега законът ще реши кой е поважен. Сирените на полицейската патрулка огласиха тихата улица точно 10 минути по-късно. Когато на вратата се почука властно, майка ми внезапно промени тактиката. Тя се свлече на стола в кухнята, притисна ръка към гърдите си и започна да диша тежко, театрално изухквайки. Ох, сърцето ми! Калояне, вика и линейка. Синът ми ме убива. Иска да хвърли родната си майка в затвора. Стенеше тя, докато хвърляше скрити погледи към полицаите, които влизаха в апартамента. Единият от служителите на реда, опитен мъж на средна възраст, се приближи и ме погледна въпросително. Аз обаче не трепнах. Подадох му международния си паспорт с печатите от границата, доказващи, че в деня на подписването на договора за залог съм бил на 3000 км от тук. След това му показах оригиналния нотариален акт на имота и договора с фалшифицирания подпис. Господине, обърна се полицаят към Калоян, който се опитваше да се скрие зад хладилника. Собственикът твърди, че сте влезли с взлом и сте сменили ключалката. Имате ли документ, който ви позволява да сте тук? Майка ми го позволи. Изкръща Калоян, сочейки към нея. Тя е негова майка, тя има право. Тя няма право да разпорежда с чужда собственост, нито да фалшифицира държавни документи, пресече го полицаят. После се обърна към майка ми. Госпожо, ако наистина сте зле, ще извикаме линейка, но тя ще ви придружи до районното управление за разпит. Измамата е за 150 000 евро. Това не е семейен скандал, това е криминално престъпление. Изведнъж кризата на майка ми изчезна. Тя скочи от стола, лицето й се изкриви от ярост и тя започна да крещи на полицаите, че са некомпетентни. Виждайки, че театърът не минава и че аз няма да оттегля жалбата, тя се нахвърли върху мен съмруци, наричайки ме изрод, предател. Полицаите трябваше да озаптят със сила. Имате 5 минути да вземете най-необходимото, каза другият полицай. Или ще излезете доброволно сега, или ще ви изведем с белезници. Собственикът не ви желае в имота си. Калоян започна трескаво да тъпче дрехи в една спортна чанта, докато майка ми стоеше вцепенена, невярваща, че нейният златен син Марк наистина е довел закона в собствения им дом.
Часовникът удари полунощ, а уличното осветление хвърляше дълги, зловещи сенки върху тротуара пред входа. Полицията стоеше наблизо, докато аз изнасях и последната чанта на Калоян. Майка ми стоеше до един стълб, прегърнала пълтото си, и ме гледаше с очи, пълни с отрова. Тя все още не вярваше, че планът ти се е провалил толкова грандиозно. Това ли е всичко? Попита Калоян, ритайки една от чантите си. Къде е телевизорът? Купихме го миналата седмица, той е наш. Вашият нов 6-5-инчов телевизор? Усмихнах се горчиво. Оня, който купихте с рестото от заема, докато моят апартамент гореше в дългове? Не, Калояне. Той остава вътре като компенсация за разбитата ми брава и сметките, които сте натрупали. Всичко, купено с парите от онзи фалшив залог, технически е купено с мои пари. Така че той е мой. Изнасях вещите им една по една стари дрехи, обувки, дори една микровълнова фурна, която майка ми беше донесла от старата си къща. Гледката беше жалка. Една уважавана майка и нейният син, шампион по залагания, изхвърлени на улицата като натрапници в средата на нощта. Съседите започнаха да надничат през прозорците, чувайки виковете на майка ми, която отново започна да крещи, че съм чудовище без сърце. Къде искаш да отидем сега, Марк? Извика тя, размахвайки ръце към пустата улица. Твоят брат няма къде да спи. Искаш да нощуваме на пейката ли? Виж го как трепери. Ти го убиваш бавно. Той имаше 150 000 евро в ръцете си преди 2 седмици. Мамо, отвърнах аз, заключвайки тежката входна врата на входа. Къде са те сега? О, вярно, отидоха в джобовете на лихварите, за да покрият неговата лакомия. Ако той е толкова важен за теб, нека сега той те прибере в някоя от дупките, където залага. Аз приключих с ролята на спасител. Оставих ги там, обградени от купчина парцали и ефтини пластмасови чанти. Когато се качих горе и затворих вратата на моя апартамент, тишината ме удари като шамар. Беше празно, миришеше на чужда бира и ефтини цигари, но най-сетне беше отново мое. Поне за малко. Едва бях успял да седна на дивана и да поема глътка въздух в осквернения си дом, когато чух тежки, ритмични удари по вратата. Не беше полицията. Не беше и истеричният глас на майка ми. Този път ударът беше студен, метален и застрашителен. Погледнах през шпионката и стомахът ми се преобърна. На стълбището стояха 3 мъже, облечени в тъмни кожени якета, с безизразни лица и онази специфична аура на хора, които не познават думата «закон». Марк, отвори. Знаем, че си вътре, избоботи един от тях. Чухме, че си изгонил семейството си. Но нас не можеш да ни изгониш. Имаме хартия с твоя подпис за 150 000 евро. Отворих вратата, но оставих веригата закачена. Видях Жоро лихваря човекът, за когото Калоян говореше със страх. Той държеше копия от фалшивия договор и го почукваше с пръст. Твоят брат изчезна в нощта, Марк. Майка ти също се покри някъде. Но апартаментът е тук. Ти си тук. Парите са дадени, за да спасим кожата на Калоян, и сега някой трябва да ги върне. Лихвата тече на всеки час. Не ни интересува кой е подписал документа, името е твое, имотът е твой. Ако не получим парите до утре, този апартамент ще се превърне в твоя гроб. Този подпис е фалшив и полицията вече има оригиналните документи, казах аз, опитвайки се да скрия треперенето на гласи. Договорът е нищожен. Нищо не ви дължа. Търсете Калоян, той е взел парите ви. Лихварят се засмя, сух, стържеш звук, който ме поби по гърба. Полицията не ни плаща сметките, момче. Твоята майка ни увери, че ти имаш милиони и че няма да имаш нищо против да помогнеш на брат си. Тя ни даде достъп, тя ни показа документите ти. Вината е в твоята кръв. Сега имаш избор, или ни даваш ключовете и се изнасяш тихомълком, или ще разбереш по трудния начин, че дълговете на семейството се плащат със страдание.
Те си тръгнаха, оставяйки след себе си миризма на евтин парфюм и реална заплаха. Разбрах, че докато този апартамент съществува на мое име, аз ще бъда мишена. Майка ми не просто ме беше обрала, тя ме беше хвърлила на вълците, за да спаси любимото си дете. Трябваше да действам по-бързо от тях. Нощта беше безкрайна. Гледах към сенките на улицата и знаех, че лихварите няма да спрат. Те не се интересуваха от графологични експертизи или съдебни дела, които ще се проточат с години. Те искаха кеш или бетон. Осъзнах, че ако остана тук, този апартамент ще се превърне в моя затвор, а майка ми и Калоян ще продължат да ми използват като щит срещу собствените си грехове. В 8 часа сутринта се обадих на една специфична инвестиционна компания. Те бяха известни с това, че купуват проблемни имоти и апартаменти с тежести, с лихвари на вратата или с незаконни наематели. Те разполагаха със собствена легион от адвокати и охранители, които не се плашеха от хора като Жоро лихваря. Искам да го продам днес. Веднага. В брой, казах на агента им. Цената е с 40% под пазарната. Единственото условие е сделката да приключи до обяд и вие да поемете защитата на имота от днес нататък. Агентът дойде след час. Беше видял всичко в този бизнес. Когато му показах фалшифицирания договор и му разказах за среднощното посещение на лихварите, той само се усмихна студено. Тези момчета са ни познати. Нашите адвокати ще разкъсат договора им за залог за 3 дни, а нашите момчета ще им обяснят, че собственикът вече не е физическо лице, а корпорация с много сериозни връзки. Подписвай тук. Подписах. Този път моят подпис беше истински, тежък и окончателен. Продадох дома си на безценица, но купих свободата си. Получих парите в банкова сметка в чужбина и предадох ключовете на 2 едри мъже в униформи, които заеха позиции пред вратата. Приятен ден, господине, каза агентът, докато ми подаваше копия от договора. От тук нататък това е наш проблем. Ако някой ви потърси, просто им кажете, че вече нямате нищо общо с този адрес. Излязох от блока само с един куфър. Вече нямах дом, но нямах и мишена на гърба си. Майка ми и Калоян бяха заложили апартамента ми, за да спасят кожата му. Сега имотът принадлежеше на хора, пред които Жоро лихваря изглеждаше като дете в детската градина. След като прекарах нощта в хотел под чуждо име, на следващата сутрин реших да мина покрай стария си блок, просто за да видя как завършва главата, която сам затворих. Не се изненадах от гледката. Пред входа беше паркирана старата, раздрънкана кола на Калоян. Майка ми и той стояха пред вратата на апартамента ми, натоварени с торби с храна и одеяла. Явно бяха преспали в колата или при някой познат и сега се връщаха, убедени, че гневът ми е преминал и че семейните ценности пак са победили здравия ми разум. Марк сигурно е излязъл да потича или е в офиса, чух глас на майка ми, докато се приближавах скрито. Калояне, вади ключа, който направихме тайно. Влизаме, оправяме леглото и когато се прибере, ще му направим мусака. Ще видиш, че до вечерта ще е забравил всичко и ще плати и на Жоро, и на банката. Той не може да ни остави гладни. Калоян пъхна ключа в ключалката, но той дори не влезе. Вратата се отвори рязко отвътре, преди той да успее да реагира. Но на прага не стоях аз. Пред тях се изпречиха 2 мъже, чието вратове бяха по-широки от главите им, облечени в черни тактически униформи с логото на новата охранителна фирма на имота. Кои сте вие? Изпища майка ми, отстъпвайки назад. Къде е синът ми? Това е неговият апартамент. Беше негов, избоботи единият от охранителите, скръствайки огромните си ръце. От 3 часа вчера този имот е собственост на Asset Holding. Господинът, когото търсите, продаде всичко и замина. Имаме заповед да не допускаме никого без пропуск. А вие 2 приличате на хора, които имат дългове към предишния залогополучател. Жоро лихваря вече беше тук и му обяснихме, че апартаментът вече не е на Марк, така че той няма как да му го даде. Продал го е. Калоян изпусна турбите,
а кутиите с евтина храна се разпиляха по пода. Но моите 150 000 евро? Залогът. Как ще го върна, ако имотът не е негов? Това е ваш проблем, отвърна охранителят и бавно затвори вратата под носовете им. Още една крачка към тази врата и ще извикаме полиция за опит за проникване в корпоративна собственост. Изчезвайте. Майка ми се свлече на стълбите, виейки като ранено животно. Те бяха заложили моя дом, за да спасят кожата на Калоян, мислейки, че аз ще плащам сметката до края на живота си. Сега нямаше дом, нямаше залог, а лихварите все още чакаха своите пари от Калоян. Планът им се беше превърнал в прах. Няколко часа по-късно те нахълтаха в офиса ми. Майка ми изглеждаше състарена с 10 години, а Калоян трепереше, постоянно поглеждайки към вратата, сякаш очакваше лихварите да изскочат от всеки ъгъл. Секретарката ми се опита да ги спре, но те я избутаха и нахлуха в кабинета ми, крещейки за предателство и семейна собственост. Марк, ти си продал апартамента? Как можа? Изкреща майка ми, удряйки по бюрото ми. Знаеш ли колко пари си загубил? Продал си го на безценица. Веднага ни дай нашия дял. Половината от парите ни се полагат, защото ние живеехме там, ние бяхме твоето семейство. Калоян трябва да плати на онези хора, иначе ще го убият. Вашият дял. Облегнах се назад стола си и ги изгледах с ледено спокойствие. Вие заложихте имота ми с фалшив подпис. Вие изконсумирахте 150 000 евро за 2 седмици. Вашият дял беше взет авансово и по престъпен начин. Извадих от принтера едно прясно банково извлечение и го плъзнах по масата към тях. Вижте внимателно. Всички пари от продажбата вече не са в тази сметка. Те са преведени в затворен доверителен фонд в чужбина. Този фонд е предназначен за моето бъдеще и за моите деца. Договорът е такъв, че дори аз не мога да изтегля главницата през следващите 10 години. Няма кеш. Няма ресто. Няма спасение за Калоян. Калоян грабна листа, очите му препускаха по цифрите, търсейки вратичка, но лицето му стана пепеляво. Но... Марк, те ще ме намерят. Жоро каза, че ако не му дам парите до довечера, ще ми счупи краката. Моля те, изтегли поне 20 000. Ти си милионер, за теб това е нищо. За мен 20 000 евро са цената на моята свобода от вас, станах бавно и прибрах документа. Нямам достъп до парите, дори да исках. Аз не искам. Ти заложи моята сигурност, за да храниш хазартната си зависимост. Сега заложи собствената си кожа, за да излезеш от нея. Майко, ти избра него пред мен. Сега се наслаждава и на избора си. Офисът ми е частна собственост. Охраната ще ви изведе след 30 секунди. Те стояха там, вцепенени от факта, че този път портфилът не просто беше затворен, а беше изчезнал в друга държава. След като ги изхвърлих от офиса си, те не се отказаха. В последен пристъп на наглост и отчаяние, майка ми и Калоян отидоха при един от най-скъпите адвокати в града, вярвайки, че правото на семейството стои над всичко. Те искаха да ме съдят за незаконна продажба на имота и да анулират сделката с инвестиционната компания, за да върнат апартамента под техен контрол и под прицела на лихварите. Седяха в луксозния кабинет на адвоката, а майка ми плачеше театрално, разказвайки как лошият син е продал семейния дом зад гърба им. Адвокатът обаче, след като прегледа предоставените от мен документи и копието от договора за залог, свали очилата си и ги погледна с ледено изражение. Госпожо, каза той, потупвайки документа с фалшифицирания подпис. Вие разбирате ли какво искате от мен? Искате да оспорим продажбата, като твърдим, че Марк не е имал право да продава имот, който е бил заложен. Но този залог е невалиден. Подписът върху него не е негов. Марк вече е подал сигнал в полицията за документна измама. Нали е негово името? Сопна се Калоян. Да го съдим, че ни остави на улицата.
Ако подадем жалба в съда, прекъсна го адвокатът, ще бъде назначена графологична експертиза. Тя ще докаже веднага, че майка ви е фалшифицирала подписа. Това е престъпление, за което се влиза в затвора за период от 3 до 8 години, особено при такава сума. Марк е постъпил умно, той е продал имота на трето лице, което е добросъвестен купувач. В момента, в който вие се появите в съда, първото нещо, което ще се случи, е майка ви да излезе от залата с белезници. Майка ми пребледня и гласът й секна. Тя погледна към Калоян, който нервно хъпеше устните си. Значи не можем да направим нищо? Попита тя със заглъхнал глас. Можете само едно, отвърна адвокатът, затваряйки папката. Можете да се молите Марк да не реши да заведе частно наказателно дело срещу вас за измама в особено големи размери. Моят съвет. Изчезвайте от този град, преди лихварите или прокуратурата да ви настигнат. Сметката ми за консултацията е 500 лева. Платете на излизане. Те излязоха от кантората замаяни. Планът им да ми използват като дойна крава чрез съда се беше превърнал в примка около врата на собствената ми майка. Без дом в града, без пари за наем и с лихвари, които дишаха във врата на Калоян, те нямаха друг избор. Натовариха остатъците от живота си старата кола и потеглиха към единственото място, където все още имаха покрив в полусрутената къща на покойната ми баба в едно затънтено село. Място, което майка ми наричаше дупка и в което не беше стъпвала от десетилетие. Когато пристигнаха, ги посрещнаха бурени по-високи от оградата и паяжини, превзели стаите. Токът отдавна беше спрян заради неплатени сметки, а помпата за водата в двора беше ръждясала и неподвижна. Майка ми, която до вчера се разхождаше с копринен халат в моя луксозен апартамент, сега трябваше да чисти кал и миши с пражнения на светлината на една единствена свещ. Докато тя се опитваше да запали старата печка на дърва, телефонът извибрира. Беше съобщение от мен. Тя го отвори с надеждата, че най-сетне съм се смилил и ще им пратя пари. Но вместо превод, видя снимка. На нея бях аз, облечен в нов, елегантен костюм, стоящ пред панорамен прозорец на висок етаж в Дубай. Зад мен се виждаше морето и модерните сгради на новия ми живот. Под снимката бях написал само едно изречение. Тук въздухът е чист, защото никой не се опитва да ми открадне бъдещето. Наслаждавайте се на селския мир, там подписите не струват нищо, точно колкото и вашите обещания. Майка ми изпусна телефона на прашния пот и се загледа в пламъка на свеща. Тя беше заложила моя живот, за да спаси порока на Калоян. Сега имаше него, нейния любим син, който вместо да й помага, лежеше на старото легло и гневно проклинаше целия свят, задето вече няма къде да залага. Те бяха заедно, точно както искаха, но в свят, който сами бяха опускали до кости. Мина точно 1 година от нощта, в която ги оставих на тротуара. Животът ми в Дубай се развиваше главозамайващо, бях станал партньор във фирмата, живеех в мезонет с изглед към Бурдж Халифа и най-сетне дишах свободно. Името ми вече не беше свързано с дългове, лихвари или семейни драми. Бях изградил крепост около спокойствието си. Една вечер, докато се подготвях за бизнес вечеря, телефонът ми извибрира от непознат български номер. Обикновено не вдигах, но този път нещо ме накара да приема повикването. Гласът на майка ми прозвуча толкова слабо и пречупено, че едва я познах. Марк, ти ли си? Запълтечи тя, а на заден план се чуваше шум от градски транспорт и вятър. Трябва да знаеш. Калоян влезе в затвора. Опита се да открадне медни кабели от един строеж, за да събере пари за поредния залог. Хванаха го на място. Сега е в Софийския затвор. И защо ми казваш това, мамо? Попитах аз, докато оправях ръкавелите на ризата си пред огледалото. Защото работя на 3 места, Марк. Чистя офиси сутрин, мия чини на обед и подреждам стока в супермаркет нощем. Само за да мога да му пращам цигари и храна в затвора. Той е зле там, бият го, страхува се. Моля те, ти имаш връзки, имаш пари.
наеми му добър адвокат за обжалването. Аз не издържам повече, краката ми отичат, нямам пари за лекарства. Ти си ми син, не можеш да ме гледаш как умирам на улицата. Погледнах отражението си. Видях мъж, който беше платил прескъпо за правото да каже «не». Знаеш ли кое е най-ироничното, мамо? Казах тихо. Ти все още избираш него. Дори когато той е в затвора за кражба, ти убиваш себе си, за да му осигуриш лукса на цигарите зад решетките. Ти сама избра своята съдба в нощта, в която фалшифицира подписа ми. Ти заложи моя дом, а сега залагаш здравето си за един изгубен случай. Аз не съм твоя банка, нито твой спасител. Аз съм просто човекът, когото ти предаде. Марк, не затваряй. Моля те. Изплака тя. С Богом, мамо. Надявам се, че мусаката на село поне е била вкусна. Затворих телефона. Без гняв, без омраза, само с едно дълбоко чувство на облегчение. Веднага след това влязох в настройките и блокирах номера завинаги. Изтрих и всички останали контакти, които ме свързваха с миналото. Излязох от мезонета, заключих вратата и тръгнах към светлините на града. Този път знаех, че никой няма дубликът на ключа ми и никой никога повече няма да подпише моето име под чужда присъда.